Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес обмислям да направя нов TikTok. Вие какво мислите да го направя ли? Може да напишете долу в коментарите. А сега да започваме. И приложението ми крашна. Живи и здрави. Безполезна кутия. Сериозно ли? Това трябва да си толкова отчаян, че да си вземеш такава кутия, че не знам. На мен ми трябва такава. Извинявай, много ме чака. Много. Така малко почоплих симки. Майко! Колко често ви се случва на вас да чакате някой? Защото на мен, всеки път. Защо удря по мале? Айде това да не е китайска врата, бе! Или този е много силен просто. Какво прави този? Панира банани! Това според мен отвратително, не знам. Игра да крадеш кокълчета. Обръщаш карта и... трябва бели кокълчета. Това би било готино предизвикателство, често казано. Харесва ми. За теб бих свалил и луната. Тя. Не можеш. Аз. Луната! Как така е? Как така е? Остана сега. Сега ще направим една игра, в която трябва да сръжим тези точки, като използваме един Whirlpool ефект. Това сега за... Опа, маркера ми нещо спря, така, чекирики, добре сме, Абе, не ми изглежда много добре. Не изглежда толкова сръбно за си. Опа, прецака. Прецака за маркера. Айде. Така, добре. Добре, продължаваме напред. Ух, че много са въртите нищо. Майко, дали ви ще мога да направите, бе? Я напред, опитва се да следи лимите на листа. Или използвайте това. Ама не му се получи много. Вой, тук много се изкриви. Майко, ти кой знае как ще изглежда накрая. Ужас. Ти беше горе-долу лесно. Най-е последното да направим. Така. Оп, я да видим. Често казано би било по-лесно, ако просто не гледаш камерата, а се опитваш да оцелиш чертата право надолу. Но пък така не би било толкова голямо предизвикателство. Морски шах с водна костенрука ли трябва да е това? Много странно изглежда. Така. Опа, там долу кръгче за него и... Айде, загуби! Чак и среден пръст му показа. Боже, каква злоба. Игра на шише. И който се падне, шиба! Майко! То си направил как го пръсна, това искам да го видя пак. Удри! Хрумна ми страхотна идея. Дали това да не го предложа на моите приятели и да го направим и ние? Какво мислите, а? Ей така цъкам, за да си го запазя. Тази чисти картините. Защо обаче отзад? Този май видя тя какво прави. Стой, не бараш си ги почиста. А, отзад има па... Той си крие парите. Е, това е как да си скриеш парите от жената. Майко. Знаеш, че се занимавам с танци и мога да правя вълната. Да. Гледай ми сега ръцете, ще я покажа внимателно. Добре. Гледаш ли? Да. Така. Ау! О! Тя го върна много по-силно. Ти ми откачи глава. Цял живот ти чакам момента, в който трябва да знам колко е кларен квадратен от хикс. Това ще трябва никога. Или пък където ние кристели бият 500 км в час, виж цяло от точка А до точка Б и обратно, 25 км в час. Но всички предмети е така, бе, само някакви глупости, бе. Или пък, знаете ли какво е цикъл на Кребс? Нали? Ще ви дам учебника по биология, пак няма го разберете като прочитате. Или пък по физика. Какво прави тяло потопено във вода? Къпе се, какво да правя? Обаче интересното, че не ги интересува какво е тялото, а колко вода е изместило то. Ами, ако тялото е гол, женско, или пък се е отдавил, не, на физиката.
езиците ни и пука. Стигам до следния извод от всичко казано до тук. Ако прочета всичко, което пише в учебниците, ще стана един прост шофьор. Ей, това е топ предчета на завършващите през 2020-та. Направо ме уби. Я, монстрче. На здраве, приятел. Babe, come here. I want to do a couple of video. Come here, drink out of this with me. Да пие с него. А той обърна сламката. Дай, тя ще му изпие това от устата. It's good, huh? It tastes like shit. No, it doesn't. It's disgusting. No, it's not. Why is it so warm? Ау! Тя се усети. Иу! Когато Каста ми извънне, за да ме пита защо не влизам в часове. Имам работа, храня гълъбите. А! Добре! А! Бас якото! А! Вау! Како! И аз искам така да се набирам като тебе, бе! Като тебе да се набирам искам! Еми, почвай! Не знаеш, че аз съм фитнес треньор, тренирам от много време и съм много силна. Ти си още много малък и няма да можеш да се набереш. Не е вярно. Не съм малък. Голям съм. Айде давай, почвай. Малка. Това е супер лесно. Какво направи с езика? Аз 100 кила, 100 съм сложил мощната тениска с череп Call of Duty. Гледай сега какво мога. Обаче трябва да ми помогнеш да ме дигнеш, защото не мога да стигам. Американците на 20. Леко подушва това алкохол е какво? Предполагам. А, махай го от тука. Българите на 15. Майко мила. Честно казано, колкото и смешно да ми е, за жалост има такива случаи. Ей, тук с един момчет се чуем какво да правим цял ден и решихме колелото на късмета да избере. 6 варианта. Ракия, пране, онлайн урок, миене на съдове, чистене и гладене. Да, да. Който първи са падне два пъти, той печели. Ми, да видим. Да, ракия, как така бе? Дано не се падне това пътка. Дано не се падне, нали? Ракия. Е, какво такова? Писано е. Писано е, да. Сега преминавам към клиповете в браузъра на TikTok. И разбира се, преди беше толкова яко и сега решиха да го направят по този начин. Бле. Ели, какво ста? Ще тренирам. Добре, след малко ще дойда да проверя. И 5 минути по-късно. Ели, да тази нацепена батка как тренира. Охо, и аз мога така. Да, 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 най-лесното. Ow, my neck. Wait a minute, what happened? Chopper! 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 Той я пич май оплаши баща си до смърт. Рали? Да. Колко пари си взе? 5 лева. За колко дни? За 5. Падано ти стигнат! Този добре ли? Лазай! Да! Не, не, разбрахме го! Ко прави той, ме? Майко, ужас! Каза ли у вас, че ти писах двойка? Да, господине, казах. Дали? И вашите какво казаха? Нищо, тя ги нямаше вкъщи. Какво бе, кажи? Дай ми пари да си купа нещо сладко. Да си купа нещо сладко искам. Какво ли ще си вземе? Я да видя какво ще купи.
Това е празно, бе. И аз отвори устата. Отвори, бе. Майко мила. А това е гениално, майко! В началото се зачудих защо така са застанали и прави това, ама... Да, окей. Okay. Идеята е брутална. Бебето трябва да си каза първата думичка. Сигурно ще кажи тати. Давай. Тази година ще гласувам за ГЕРБ. Ай, той не видя как тя го пранкна. Майко. Аз мога да махна убиците по абсолютно всяко време. Това далеч не определя дали съм грозна, дали съм красива, колко съм грозна и колко съм красива. Обаче не съм сигурна, че ви може да махнете злобата в себе си. А това е доста по-лошо. Правилно казано! Не съдете никога човека по външния вид. Ами аз мисля, че точно с това можем да приключим. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!